Аз съм Бат Баян, последният владетел на стара Велика България. Баща ми е хан Кубрат, който обедини прабългарите и създаде могъщ племенен съюз. Той беше силен и мъдър вожд, който се бореше срещу хазарите, римляните и аварите. Той ни научи да живеем свободно и да почитаме нашите традиции. Баща ми имаше 5 сина – Аспарух, Котрак, Кубер, Алцек и мен. Ние бяхме близки и се подкрепяхме един друг. Но когато баща ни умря, всичко се промени. Той ни завеща да останем заедно и да запазим нашата земя. Но хазарите ни нападнаха и ни принудиха да се разделим. Аз останах в Велика България, за да защитя наследството на баща ни. Но братята ми избраха различни пътища. Аспарух отиде на юг и пресече Дунава. Той основа първото българско царство на Балканите. Той се сблъска с римляните и ги победи в битката при Онгала. Той се наложи като силен и уважаван хан. Аз го уважавах за неговата смелост и решителност. Но аз не можех да го последвам, защото моят дълг беше да остана тук. Котрак отиде на изток и се насели в Поволжието. Той основа Волга Кама България. Той се съюзи с хазарите и прие исляма. Той се разви като търговски и културен център. Аз го обичах за неговата мъдрост и толерантност. Но аз не можех да го подкрепя, защото той измени нашата вяра и се подчини на нашите врагове. Кубер отиде на запад и се насели в Панония. Той основава Панонска България. Той се бореше с аварите и римляните. Той се опита да създаде независима държава, но не успя. Аз го съжалявах за неговата нещастна съдба и непреклонност. Но аз не можех да му помогна, защото той беше прекалено далеч и изолиран. Алцек отиде на север и се насели в Италия. Той основава българското княжество в Ломбардия. Той се подчини на лангобардите и се асимилира с тях. Той загуби своята българска самобитност. Аз го презирах за неговата слабост и предателство. Но аз не можех да го накажа, защото той беше вече чужд. Аз останах в Велика България, но не можех да се справя с хазарските атаки. През 668 година аз признах хазарското превъзходство и Велика България прекрати съществуването си като независима държава. Аз бях последният от рода Дуло, който владееше стара Велика България. Така се разпадна съюзът, който баща ми създаде. Ние бяхме братя, но станахме чужденци. Ние бяхме българи, но станахме различни народи. Ние бяхме свободни, но станахме подчинени. Ние бяхме велики, но станахме малки. Аз си спомням последния път, когато се срещнахме с братята си. Това беше на погребението на баща ми. Той ни събра на едно място и ни даде своите наставления. Той ни каза да останем верни на нашата кръв и на нашата земя. Той ни каза да се борим за нашата свобода и да не се подчиняваме на чужди влияния. Той ни каза да се обичаме и да се подкрепяме един друг. Той ни каза да сме достойни наследници на рода Дуло. Той ни каза да сме велики. Но ние не го послушахме. Ние се разминахме с неговата воля. Ние се разделихме и се разбихме. Ние се отдалечихме и се забравихме. Ние се променихме и се изгубихме. Ние се предадохме и се унижихме. Ние се омаловажихме. Ние се разделихме, защото не можехме да се споразумеем за това как да управляваме нашата земя и народ след смъртта на баща ни. Ние имахме различни цели, интереси и характери. Ние не слушахме съветите на баща ни, който ни каза да останем заедно и да се подкрепяме. Ние се поддадохме на амбицията, гордостта и желанието за слава. Ние се разбихме на 5 части и се разпръснахме по света.